Връх Василашка чук с Гошо, ето. Шестия му връх в Пирин, точно така. 6 връха и ако се качи на връх Възел, ще станат 7. Много повече от Илия Захариев. Ето го, Бъндаришкият циркус с Бъндаришки чукар. Дончо Карули, Моратов връх, Гредаро, много върхове се виждат. Малка Тодорка, откъдето идваме, и Вихрен зад нея. Истинската Тодорка. И това са Василашки езера. Тевното Василашко е ето тук, в Типицкия циркус. Отзад се вижда Каменица, Джангал там по острия, Полежан най-високия и Стражите. Ето и Каймак Чао. На Сашо Рабанов любимия връх. Ето. Истинския връх Василашки чукар точно пред нас. А ние сме на Василашка чук. Се знае. Ето го връх Възел, на който планираме да отидем. Ето панорама още един път към Пирин.